Значи, слушай сега, последно днеска, от утре минаваме на диета без хляб, без захар, без такива глупости, строг режим. Съгласна? Съгласна, лято идва все пак. Трябва да сме във форма. И какво, как върви диетата? И ти забрави, че сложихме камера на Дахо, нали? Да. И осъзнах, че мишките вкъщи са две и освирепяват от глад късно вечер.